Штракалка битки, бе. Штракалка битки, бе. Дай едно, бе. Стига става штракалка, бе. Още ли иска? Той му хареса да штрака сега. Дайте му още едно да штрака, ами на... Дай му на то малкото беби да штрака там. Ето, следващия покрив. О! Аз ли, бе? Аз ли, бе? Кача газите. Как да отвикаш штракалка? Дъски няма много да знаете, ще има тук колкото от комина до тук да се затвори това парче. Оттам със следви ще го правим. Какво да махам там? Вземи си една тисла и чисти лука там, дето трябва да... Тисла, искай си една, долу има 5. Дайте му тази тисла да чисти ония луга. Хайде, моето момиче. Моето момиче. Тук ли сме? Тук. Малко по-нагоре, Гошо, да ни... Не, тук да легни. Тук да легни, па тук ще сложим една, като ги отрежем, така, малко парче. Добре. Защото после не мога да направим керамидите. И штракалка на керамидите. Да, направиш штракалката. Ей, направим штракалката. Дай да ти правя штракалката, бе. Давай, първо това слагай. Слагай, обратно, обратно. Ари, бе, коронавирус. Кажи нещо на зрителите. Здравей, здрасти. Какво да кажа, да отиват да спят? Да отиват да спят. Как ти ги окажа любовта? Ти ко правиш? Штракаш? Ей, штракаш! Давай, паля, чисти лук. До чистимо луки, бе. Абе, ко правиш? Штракалко? Аки перарасли. Стига штракай, готово тук. Ко ще штракаш вече? Помагай. Паля, бе! Помагай им, помагай им. Я чакай ти малко 2 минути, бе. Давай, бе! Ей! Айде, вън тумар. Кай тумар? Опа, халди шанда. Лус хаврын. Мудаш kalır bak. Ay sahtu, дай. Ловында. Гошо, зурната те гледа, поздрави го, бе. Зурната те гледа, бе. Чекай, твоя зурна. Иди чао се, робеш как хуле. Кайди лала, бе. Давай! Кайди лала. Слуша,